На 11 години стават те най-якия сайт. Ащата се казва той GP, мое чегерел, беби. Let's go into the game. Чегерел. Дай. Аха. На 11 години стават те, всички им четат книгите. На 11 години стават те, купонът да тече и слънце да пече. Ащата с книга в ръка, най-голям си на света. Якият сайт не спира, точките обира. Есен, лято, зима, супер яка книга. Малки и големи събира, знаят ги българи по целия свят. Правят интервюта, пишат новини, представят нови книги. На плажа отваряме си бири и музика на свири за толкова години. Ащата разбеги от яки книги. Рицари на книгата за вас, ми е римата. Царете на хубавите книги, читателите ги обичат, издателките им привличат. Четем навсякъде по света и българи от целия свят четат със нас, даваме газ. На 11 години стават те, всички им четат книгите. На 11 години стават те, купона да тече и слънце да пече. На 11 години стават те, всички им четат книгите. Купона да тече и слънце да пече. С книга по ръка става веселба, ащата чета борци за кирилицата и БГ езика са те. Всеки ги чете с кеф. 11 години не забравиме, още много да ни радват с някакви книги, новини, интервюта. Прегръщам книгата сега, сайта е най-добрия. Няма спор, там работи цял един отбор от рицари добри. Рими от GP за вас история. Датата е 7, успехът е поредни. Книгата отварям и проблемите забравям. Ащата навсякъде където и да съм. Взимам тяхна книга, следя сайта с интерес. Заповядай и ти влез с книга под ръка. На 11 години стават те, всички им четат книгите. На 11 години стават те, купона да тече и слънце да пече. На 11 години стават те, всички им четат книгите. На 11 години стават те, купона да тече и слънце да пече. На 11 години стават те, всички им четат книгите. На 11 години стават те, купона да тече и слънце да пече. На 11 години стават те, всички им четат книгите. На 11 години стават те, купона да тече и слънце да пече. Ащата.